Здравейте всички, които ме гледат на сами 1 на 1. Днес ще играем agar.pro. Вече съм 25 000 точки. И съм на 4-то място. Охо! Какво виждам тук? Тук виждам малко точки. Ще ми дойдат добре, защото без това съм гладен. Не намаляват ми точките, ставам по-зле. Ох, така е по-добра вече. Сега загазихте всички. Стана ли сега най-големия? Никой не може да ми седе. Но почти съм най-големия. Само още 30, поне 6000 точки. И Самчо може да се запъти към първото място. А сега съм 4-то. Ей, не! Край! Може да умра сега. Или пък точно обратното. Самчо ще ляпа в сладки точки. Аре! Ей, измакна ми се нещастник. PewDiePie. Ей, тук има един от най-големите. Чакай! Моля те, най-големи велики, моля те, не ме яш. Само искам малко я запухапне. Моля те, не ме яш! Края се заклещих. Това беше хора за клипа, защото поудех. Преди да строша нещо и аре, това беше за клипа.